Хубаво е, преди да се омъжиш, да погледнеш една конкретна зона в своята матрица на съдбата. Това е линията на женската карма, на женския род. Тя показва какви модели и грешки са повтаряли жените в рода ти и какво може би се е предало и на теб. Тази линия не означава, че ще повториш същото. Тя показва какво е важно да осъзнаеш, за да не го преживееш в собствения си брак. Нека ти дам няколко примера. Когато тук стои пети аркан, това често говори за жени, които дори в брака си са се чувствали самотни. Те са избирани мъже, които не са им давали внимание и емоционална близост и така и не са могли да изградят топли отношения. Трети аркан показва жени, които са се изгубили в домакинството, грижите и ежедневните задължения. Те са давали всичко за семейството, но са оставили себе си на последно място. 21-ви аркан говори за нереализирани мечти заради брак, пропуснати възможности, пътувания или големи планове, които не са се случили. Четвърти аркан показва жени, които са поемали всичко върху себе си и са избирали мъже, които не са били тяхна опора, а по-скоро допълнителна тежест. При 15-та енергия се вижда липса на финансова стабилност в брака и избор на партньори, които не са могли да осигурят сигурност или дори са изпадали в различни зависимости. А когато стои втори аркан, често става дума за бракове без любов, в които жените са се чувствали недообичани и са губили връзката със себе си. Тази информация не е за да те плаши, тя е за осъзнаване, за да можеш да направиш един различен избор. Ако искаш да разбереш повече за твоята матрица на съдбата, напиши думата брак и аз ще ти отговоря на лично съобщение.